Здравейте хора, извинете, че не снимах толкова време. Просто нямах време, да, както знаете, нова година, ние имаме една изненада за вас. Чакайте, между другото, извинете, една приятелка ми пише. Така, исках да ви изненадам, че имам една изненада за вас. Току-що ми се падна, издигнах доста купи. Така, ето, 3, 2, 1. Giant Chest! Така хора, падна ми се току-що един Giant Chest. Сега, миналия път, ето ми го новия дек, впрочем. Миналия път, когато отворих за последно Giant Chest, както знаете, не знаете сигурно, но ми се падна Graveyard. Сега се надявам на... Ако ми се падне надявам се на електровизърд, въпреки че за мен това ще бъде невъзможно. Ще го отварям пред вас. Вече съм в нов клан, Нефертити, влизайте. Колкото се може повече влизайте. Аз съм на трето място. Така, днеска няма да играем, защото искам да изчакам Giant Chest-а и не искам да губа купи, защото искам да се дигнем на 8 арена. Така, както знаете, скоро ще излиза, след 10 дена излиза новата арена. Сега мога да ви издам картите, доколкото информация знам. Значи, една от картите, тази карта, която виждате в момента, е Dart Goblin. Той е много бърз, има малко живот, което не е много добре, но много бързо стреля. Сега, следващата карта, която ще се падне за 6-та арена, картата се казва Екзекутор. Значи, екзекутора хвърля едни брадви като валкирията, само че... Същата брадва като на валкирията, само че я хвърля и се връща и пак удря. Той е бърз и има много живот. Сега има и още нещо. Значи следващата карта, която ще е на тази арена, ще е Гоблин Ганг. Значи това е съвкупност от 3 гоблина и 3 спер гоблина, която ще струва 3 елексир или май струва 3 елексир или 4. Следващата карта е Battle Ram. Два барбериана, които държат като, нали сещаш с това, дете разбиват вратите в средновековието, държат това и те се засилват като принца и като го ударят, слизат и почват да удрят като самите барбериани. И хора, това беше за днес. Може да се сабскрайбнете за канала ми, да харесате видеото, гледайте го колкото пъти можете. Довиждане и до